Дами и господа, мой гост в студиото е Янка Морчева. Вие вече я познавате, тя участва в 120 минути, малко след като игра в Стани Богат. И знаете, че се опитваше да събере средства за паметната плоча на внука й, който загина при, при инцидент. Забележителната й постъпка да дари органите на внука си на хора, чакащи за трансплантация, беше едно много силно послание към цялото ни общество. В рамките на година съдбата изпрати второ изпитание – Синът ти на 58 години също изпада в мозъчна смърт. Той е донорът за първата трансплантация на черен дроп в ВМА за тази година. Бабо Янке, добре ошла. Е Благодаря. Когато се запознахме миналия път, ти ме помоли да, да те наричам Бабо Янке. Защото да, да. Каза ми, Бабо идва от сърцето. Така е. И е абсолютно така. Абсолютно така. Така. А сякаш има истина в думите, че Господ изпраща изпитания на най-силните. Знаете ли, от едно време още като бях библиотекар, съм приела като своя молитвата на Хенри VI. Господи, дай ми сили да приема нещата, с които да. Не мога да се приборя, не мога да променя. Смелост да променя каквото мога. Но най-вече разум да направя разликата между двете. Защото човек да се бори цял живот, да промени нещо, което не се променя, е безсмислено просто в живота. Опишете ми завете на вашия син. Как се казваше той? Ивайло. Ивайло. Знаете ли, значи, когато дъщеря ми се обади, че Тошко е в мозъчна смърт и майко знаеш, че сме решили да дарим органите му. И Вайло просто беше тогава в къщи. Той си идеше събота или неделя, когато я е свобода. Значи, Тошко вашия внук и Вайло, Моя неговия син. Войчо. Да, Войчо. И? и той беше в къщи, като разбра само... Знаеш какво каза? Жалко ми е, че когато ми дойде времето да отида при Тошко с моите болести, няма да имам един орган, с, с който да мога да спася нечи живот. Но просто му е било писано да отиде. Скоро. Но да отиде спасявайки нечи живот. Да, точно това. Просто съм щастлива баба и майка, че съм успяла така да възпитам децата си, че да приемат моето верою, моята философия, че е грях, дори престъпление, жизненно годни органи да ги заровиш в земята да гният, вместо да ги дариш на някого да спасет нечий живот. А като се замислиш пък, те, част от тях и от Тошко и от Ивайло продължават да живеят да. по този начин. Не, нали тази мен, мисъл... те са живи. Да, нали тази мисъл Разбира се. носи успокоение. Ме. Точно така. Точно това е нещото, което фактически държи на крака тия, които близките на тия, на чието са вземати органи, които са станали донор. Това ги държи. Понякога се мисля. Не знам. М вярвайте, аз в ония Бог, който е от преди 2000 години, нямам вяра. Аз смятам така, някъде в космоса има нещо като един огромен компютър, който събира тия души, които са, така да се каже, благочестиви. И после, когато се роди човек, те просто му ги внасят в него един дух. Разбирате? Това за мен е фактически прераждането, ако ще ти възкресението и така нататък. А тия, които не заслужават, защото ние не сме сигурни. Какво ще да се случва с тях? Ами, просто това е, което са казали, а, така да се каже, а, тия, които са религиозни, тия религия, тя отиват в чистилището. По някакъв начин там трябва да се причистят. И когато са годни отново, влизат точно в този компютър, който да ги прати на земята, защото рано или късно човек не може и с векове да се остане лош. Не. Иди. Аз не вярвам, че в затвора някой ще стане, Господ знае колко по-добър. Ама, бабо Янке, направи ми впечатление, че изобщо не спомена. Ти спомена земята и чистилището. Ти, ти, ти не говориш за зад, за наказание, за страдание. Ня, няма го това при теб, в твоя характер. Знаете ли? Аз знам едно. Кой каквото сам си го направи, деца казали старите хора, и Господ не може да му го оправи. Той е който е извършил престъпление. Аз не мога да повярвам, че на него съвестта му е чиста, че той спи спокойно, че се разхожда между хората спокойно. Не вярвам. Той си е в собствения ад, така ли? Точно така. Той си е в неговия ад, който той си е изградил. И друго нещо. Ако наистина някой е посегнал, защото знам едно най големият грях на, на земята, на човечеството, това е да отнемеш нечи и живот. И на време хората казвах, до девето коляно греха се носи. И колкото отива по-далеко в поколенията, толкова изкуплението става по-жестоко. Така че ако някой е помогнал на Тошко да напусне този живот, той ще се го получи. Дори да не го разкрият, дори а... да не го накажат, той ще се го получи. А какво казва разследването? Ами, вече година един месец. Нищо ни казват. Знаете ли, просто в момента, когато там двете момчета го намират вътре, в, в от панал на стъпалата, се обържат на 112. Отиват две катажиичета по над 25 години. Аз съм сигурна, че тия деца само като са видяли и са, са парализирали. И дори после питах, абе, какво ми е било тялото, положението? Гледала съм американски филми, дето, с телевизируща. Да, да. По сега има поне а, телефони. Бе. Просто не са го снимали. Сега ще правят нещо като изценировка ли не знам какво му казва. Но въпросът е, те не знаят кой, кой да им обясни как е да. Знаеш ли, че телефона му не е отключен. Вътре сигурно има някакви разговори водени. СМС-и пращани. Но до сега никой, дори дъщеря ми им е казала, че можем... На полицайите. Ами, на разследващите. На разследващите, да. И никой не се заинтересува. Не, а телефона е в тях? Да, телефон е тук в София. И те не се интересуват какво има в него? Ми не може ли да го отворят? И, и Калуян каза, бабо, аз мога да го направя. Ако трябваше отида при тях полицията и ще го отворя. И те? Никой, Това е много странно. Никой не ни е потърсил за нищо. Ами аз мисля, че след този разговор ще ви потърсят. Ами да, но защото, нали, казах, то една година и един месец. Бабо Янки, направи ли Събрали О, необходимите? Да, да. да. Събрахме с помена, излезе някъде около 3200 лева. Значи 2700 бяха от Стани Богат, и другите приятелите му събраха пари и донадиха. Как е Калуян? Той е сега мъж е в семейството. На колко е? Той? На 15. На 15. А 15 годишен мъж в семейството. Понякога ами аз... на 15 трябва да пораснеш преждевременно. Ами ти, просто порасна, няма начин. Как е той? Как се справя? Уф, как да ти кажа? Той е от малко по-затворените. Така дава вид, че нали, че вътрешно не го изживява толкова тежко. Ама го виждам дори като ходи с майка си на гробищата, защото аз не мога и да стигна до там. Като се върни, изживява го детето. Калоян е голям мъж и съм сигурен, че ще ви е голяма подкрепа. Все по-голяма подкрепа. И надежда. Не само подкрепа. Единствената надежда фактически ни е той да е жив и здрав Као Ян. Бабо Янке, аз а... нека завършим така. Тъй като това е един разговор за живота и за живите, какво би казало на хората? Днес ко ми прави впечатление. Миналата година от инсулт, какъвто беше инсулта на Ивайло, в България за миналата година са се загубили живота 6500 човека. От катастрофи са загинали 550 човека. Разкрити убийства 71. Да не говорим колко не са разкрити, да не говорим, че има и трагични случаи. Да ги закръглим на 6000, да кажем. 10% да са годни за трансплантация от тия. Са 600. 10% да си са, да дадат съгласия той 60. са 60. По два органа, той са 120. 120 човека, които са на ръба да си заминат. Могат да бъдат спасени. Миналата година на население, което са води ушким 6, 6 милиона и е нещо, 6 милиона е да ги сложа. Имаме 10 донора, 18 трансплантации. В а, Херцеговина, са 3 милиона и 800. Миналата година имат 40 донора и 120 трансплантации. А в Испания фактически на всеки 1 милион имат по 40 донора. Защо в България сме така? Нима ние не сме милосърдни, нима не сме състрадателни. Е, не мога да разбира българите. Защо са такива? Да ти кажа, аз съм сигурен, че сме милосърдни и че сме състрадателни. И, и това, че хора като теб съществуват, го доказва. Аз вярвам, че това са повечето хора. Нещо друго има сгрешено. Прав си. Знаеш, какво си мисля? Четох, че имаме 30 болници, които биха могли... Предполагам, че това са областните и може би в София има няколко. Които са... имат подготвен човек, координатор за донорство. Не знае обаче до каква степен те са оборудвани. Дори да имат човек подготвен. Ако нямат такава система да консервират тия органи, за да бъдат взети. То е безмислено. Ма разбира се. В този момент трябва да имаме и хора подготвени, които да те приемат, да ти обяснят, да те подготвят. И това да е държавна политика. Разбира се, да. че държавата... Бабо Янки, за мен беше много важно, че днес ни гостува Uh, поздрави на Калуян, на майка му. Благодаря. Uh, дръжте се и до нови срещи. Защото ти правиш нещо, което е много, много важно за цялото общество. Благодаря. Дами и господа, това са 120 минути гостуване на истинска и много силна българка.